Haide, Ianco! Ianco, 50 точки за оркестъра! Нашия директор се казва Янко Харабия, а назад известено от грях. Западни фирми умират до страх. Има си сметки в Швейцария, караколи от Бавария. Хеме умен Виктора. Господин директоре, удри парите, за да си оправим нощите и дните. Господин директоре, удри къв си готин, ако са в Европа,